Иван Гешев вече не е главен прокурор. Президентът подписа указа за освобождаването му. Етрополе остана без питейна вода след наводненията. Пороят потопи къщи и отнесе мостове. Беше страшно направо. Мислихме, че вече ще стане и по-страшно. Дърво затисна младо момиче в София. На косъм се размина без тежки наранявания. Спорове и дебати дали децата на по-богатите трябва да получават помощ от държавата. Не трябва да делим хората или децата на деца на бедни родители, на деца на богати родители. По колко пари в крайна сметка ще получават учениците до четвърти клас и ще има ли за всички? Няма замърсявания в Черно море след взрива на язовир Нова Каховка в Украйна. Гърция разследва няколко смъртни случая на деца с стрептококова инфекция. Една от причините за това необичайно поведение на тези стрептококи група, това е безконтролното използване на антибиотици. Какви са съветите на специалистите? Добър вечер. Започва централната емисия новини на 15 юни. Аз съм Мина Пенкова. Иван Гешев вече не е главен прокурор на България. Това става след като тази вечер президентът Румен Радев подписа указа за освобождаването му. Припомням ви, че преди дни с 16 гласа за и 4 против Висшият съдебен съвет освободи от длъжност главния прокурор Иван Гешев. Това стана след дълга процедура. Искането за неговото предсрочно отстраняване беше внесено от 4 представители на прокурорската колегия. То беше по повод неговите думи, цитирам, политически буклук, произнесени по време на пресконференция на 15 май. Още политически теми след малко в емисията. Сега към потопа, който заля с нощи град Етрополе. Заради валежите река Малък Искър излезе от коритото си и потопи улиците и къщите в града. Нанесени са значителни материални щети и само заради бързата реакция няма пострадали хора. Разказ за ситуацията в Етрополе сега от Глория Николова. Сериозно остава обстановката в Етрополе. Над 14 сигнала са получени за наводнени къщи. Има и десетки сигнали за наводнени дворове и градини. Това, което можете да видите зад мен, че в града е прекъснат и пешеходен мост. Можете да видите колко е силна водата и към момента, колко е била силна и тя във вчерашния ден, поклоните и дърветата, които са останали по парапета на моста. Хората тук разказаха пред камерата ни, че реката буквално е влязла в домовете им. Времето тук днес беше благосклонно към всички в Етрополе, тъй като нямаше дълготрайни и силни валежи. Въпреки това обаче от ВиК предупредиха водата да не се пие, тъй като е замърсена. Малък Искър вече е по булеварда. Минути след 18 часа с нощи. Проливен дъжд се изсипва на Етрополе и за секунди наводнява десетки къщи и дворове. Снощи всичко беше под вода, целият двор, цялата река, тук коритото беше излезнало. Беше страшно направо. Буквално язовир. И потече като голяма река. Най-страшното към 6:30 беше. Големият прилив, който дойде. Над коленето беше. Вътре колите са пълни с вода. Преливащата река Малки Искър отнася и мост в общината. Късения мост води до помпената станция, там където се изпомпа вода за града. И опасенията са ни, ако не спадне нивото на реката, да не остане града без вода. Проблема идва от непочистените участъци извън регулация, които са приоритет на държавата, на областния управител. Областният управител на София област потвърди за нова, че коритата не са почистени, като заяви, че е искал пари още през 2021, но не са му били отпуснати. Силата на водата е разрушила и е завлякла и този пешеходен мост. Реката залива и градини и стопанства. Прасето плуваше във вода, кокошките се накачиха по ясни на високо, тиня една педия има вътре в мазите. И сабале ми казват, времето ни превари. И ми ще ни превари, като седим бездействащи личности.
По обяд багер се включи в почистването на къщите. Започна и описът на щетите. Да. Шокът от преживяното остава. И страхувам се и сега като виждам, че започва да вали, очаквам пак, че може да се случи същото. Очакват се нови дъждове, това ни е притеснението, защото не знам до кога можем да поемаме дъждове в тези реки. От ВИК предупредиха, че водата в града е негодна за пиене. В общината утре ще бъдат докарани и бутилки питейна вода за всички нуждаещи се. Информация на Глория Николова. Благодаря ти. Дърво падна и едва не уби тинейджърка в центъра на София. Момичето е с черепно-мозъчна травма и е настанена в Пирогов. Според общината, причината е заблатяване от пороите и пречупване на корена на дървото. Мариета Николаева с подробностите по случая. Инцидентът е станал около 15 часа. 14-годишното момиче вървяло по тротуара на улица Княз Борис I. Подминава дървото, когато то се чупи в основата си и пада. Благомир Ковачев се притичва и оказва първа помощ на детето. И дървото падна върху момичето. Това. Къде я нарани? Как е тя? И малко по главата беше ударена отстрани, но... Полицаите спасиха. Но помогнахме, каквото можахме, докато дойде линейката. Еми в шок беше, но общо взето е добре. Лекарите в Пирогов установили, че нараняването не е безобидно. Момичето е с нелека черепно-мозъчна травма и остава за лечение там. Според експерти от общината, причината за инцидента е голямата почвена влага заради дъждовете през последните седмици и заблатяване, което е довело до пречупване на корена. Ще направите ли някаква инспекция, за... тъй като все пак едва това момиче не е било убито, нали? Осъзнаваме тежестта на това дърво голямо. В случая най-важното е, че доколкото разбрах, тя девойка е наред. Надяваме се скоро да се възстанови, нали? Извиняваме се по най-добрия възможен начин, въпреки че в случая не мисля, че има, нали, начин да се извиниш за такова нещо. За този адрес не сме получавали сигнал, нали, не е констатирано на наличието на такова изсъхнало дърво, иначе то ще да бъде премахнато. Приоритет били именно сухите дървета в района, твърдят още от столичната община. За новините на Нова, Мариета Николаева. Нови дъждове започнаха този следобед и в пострадалата от наводнение Берковица. В града продължава почистването на домове и улици след стихията в понеделник. Притесненията на хората остават заради лошата прогноза. Още за това в репортажа на Биляна Борисова. Ма то подкопава, ще падне тук къщичката. Гледай, пада земята. Придошлата река в Берковица съборила подпорна стена и домът на Камелия висял в коритото на реката. Водата излязла и започнала да залива всичко. Стената е укрепена временно с чували пълни с пясък. Войниците от не ги знам кой батальон бяха, от хората с зелените дрехи, на които съм страшно благодарна. С тяхното съдействие, следствието на общината, всичко отпушиха. Сложиха чували, тук са над 1000 чували дига. Жената се надява да се изгради отново подпорна стена, защото според нея чувалите са само временно решение на проблема. Виждате ъгъла на къщата, виждате свлачището, продължава да пада земята. Просто страшно е. Семейството и има заповед да се изнесе от къщата. Притеснението ми е много голямо, защото метеорологичните условия се влошават, идва нов порой. Не знам как ще оставиме дома си. От сутринта военна техника укрепва коритото на реката, обезопасява къщи и почиства разрушената пътна настилка. Водостоците са излезли от нормалното корито и са изнесли от пътя. Има наводнени дворове, затиснати мостове. Едната техника тук работи и се надяваме, че до края на деня този участък ще бъде поуправен, за да може утре да бъде преместена на други възлови участъци. А хората продължават с почистването и възстановяването на домовете си. Приятели обещаха, че ще дойдат да помогнат. На добра воля, който дойде, ще съм благодарна. За новините на Нова, Биляна Борисова. Остър спор в парламента заради еднократната помощ за деца от 2 до 4 клас. Имаше предложение за подоходен критерий, но то не беше одобрено. Така в крайна сметка депутатите решиха, че помощ ще има за всички,
но не определиха сума. Народните представители успяха и да удължат за втори път бюджета за 2022 година. Макар без възможност за промяна в основните сметки, дебатът по удължаването на бюджета не премина без спор. Искрата се запали от предложение да има подоходен критерий за помощта за ученици от 2 до 4 клас. Има ли смисъл на всички деца на ден по 300 лева? Няма смисъл, колеги. Защото хората с високи доходи, например народните представители, вие, не трябва да получаваме такава помощ. Не, не трябва. Те имате ли представа, че ако взимате 1300-1400 лева заплата, не се водите беден? А знаете ли колко струва един ученик, за да го изпратите на училище? Аз ще ви кажа, между 400-500 лева, стартово. Не е лицеприятно да го казвате? Не трябва да делим хората на, или децата на деца на бедни родители, на деца на богати родители. Беше повдигнат и въпросът дали сумата трябва да бъде определена от Народното събрание, като предложението на БСП беше за 300 лева. Това, което правите в момента, е единствено и само политически маркетинг. Нито е за деца, защото един родител може да вземе помощта и да я изхарчи за алкохол и за хазарт. Така решиха помощи да има, но сумата да бъде определена с държавния бюджет следващия месец. Станахме свидетели на нещо грозно. На практика колегите от ГЕРБ, партията на промяната и ДБ направиха търговия с децата 2, 3 и 4 клас. В закона беше записано и че общините вече могат да получават пари от държавата по капиталови проекти, като средствата да се използват и за ремонт на улици и сгради. Да осигурим в него такива норми, които да могат да се изпълняват и които да позволят, както казах, местната власт да си върши работата. И още, депутатите решиха, че може да се използват пари от еврофондовете за текущи разходи, но не може да се отваря сребърния фонд. Нови спорове избухнаха между депутатите и около предлаганата конституционна реформа. От Продължаваме промяната, Демократична България отправиха покана и към останалите политически сили в парламента за разговори и подкрепа и последва рязък отговор от БСП. В същото време депутатите отново ще трябва да разгледат промените в закона за съдебната власт и наложеното вето от президента. Инициаторите на конституционната реформа продължават да търсят мнозинство, с което основният закон да бъде отворен и променен. Продължаваме промяната, Демократична България обявиха, че ще са готови съвсем скоро с техните текстове. Проектът, който в момента се завършва, ще бъде готов до 10 дни. Дали премахване или огромно урязване. В този момент мислим, че премахването на главния прокурор като длъжност е най-добрата стъпка от нашата страна. От Продължаваме промяната, Демократична България вече канят за разговор другите парламентарни групи, но вече получиха и едно не на тази покана, поне за сега. Да не участваме в предварителни разговори, когато в Комисията по Конституция бъде внесен проект черно на бяло, официален, тогава ще се произнесем по всеки текст или ще правим нашите предложения за допълнителни текстове. Ние пак ще ги каним на всяка стъпка, защото според нас Конституцията трябва да има максимален обществена подкрепа. Основният разговор до сега водеха Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС. ДПС вече представиха своя проект. За да бъде отворена Конституцията обаче, трябват поне 180 депутати да са за. Затова от вторите в парламента покана ще има и към Има такъв народ и Възраждане, които са готови на разговор, но по ясни предложения. Че искаме да видим точно какво е, защото само фразата искаме това или не искаме това не върши работа. Конституцията не е лексикон, в който пишеш да, не такива са желанията ми, а е нещо, което би трябвало да се напише, да остане и да работи. От Възраждане и Има такъв народ вече имат виждане за фигурата на обвинител номер едно. Нашето виждане е, че не е хубаво в едни ръце да се съсредоточава твърде много власт. Вече твърде много пъти чухме от различни усти думата бухалка. Така че може би ще вървим или към премахане на такава фигура, или към сериозно урязане на правомощията. Колкото до ветото, наложено от президента на промените, с които се предвижда следствието да бъде отделено от прокуратурата, депутатите коментираха, че текстовете ще бъдат разгледани отново в правна комисия. Моля някой от вас да ми каже, след като поехме тези ангажименти през 2009 година, направихме следствието зависимо напълно от прокуратурата, какви са резултатите? Всички вие виждате резултатите. Прокуратурата овладя следствието и го използваше за най-различни политически поръчки. Считам, че ролята на следствието на прокуратурата следва да бъдат детално разгледани в хода на подготвената конституционна реформа. За да бъде преодоляно ветото, са нужни поне 121 гласа.
Вицепремиерът Мария Габриел обяви, че все още не са обсъждани кандидатури за нови областни управители, след като досегашните подадоха оставки. В качеството си на външен министър тя коментира и напрежението между София и Скопие от последните дни. Наталия Герджикова по тази тема. Разговор за назначаване на нови областни управители все още не е воден, а тези в оставка трябва да продължат да изпълняват задълженията си по закон, обяви вицепремиерът Мария Габриел. Ние от своя страна не сме стигнали все още до дискусията с областните управители, защото и за тях ни предстои най-напред разговор с министър-председател Денков, разбира се, с парламентарните групи. Работи се обаче по запълване на втория ешелон на властта, след като служебният кабинет освободи всички заместник министри при встъпване в длъжност на новата власт. Ето го предимството да реагираш бързо и всички министри да имат своите екипи с заместник министрите. От друга страна, нека и не забравяме, че трябва внимателно всяка една от кандидатурите да бъде преглеждана. Ние с министър-председателя Денков говорим всеки ден по темата. И обясни, че липсата на време е довела до грешката с назначения и след това освободен като заместник министър на земеделието Дамян Дамянов, за когото беше установена принадлежност към Държавна сигурност. Фактът, че всички заместник министри напуснаха, не позволи за всеки един да бъде отделено необходимото внимание. Това, което за нас е важно, е в именно такъв период, в който има натиска да вземаме по-бързо решение, да не допускаме случаи като този, който и вчера стана публично достояние. Габриел коментира и освобождаването на главния прокурор Иван Гешев от Висшия съдебен съвет. За нас това е стъпка в правилната посока, но да не забравяме, че голямата цел е цялостна съдебна реформа. Междувременно България е предприела незабавни мерки след нападението на съпредседателя на Сдружение на българите в Северна Македония Бекир Кадриевски, заяви вицепремиерът, а външно министерство извика на среща посланника на югозападната ни съседка у нас. Очакваме от северномакедонските власти да направят своето разследване. Разбира се, изразяваме загриженост във връзка с езика на омразата, който за нас е недопустим и неприемлив. Външният министър обясни, че все още няма постъпило искане пострадалият Кадриевски да се лекува в България. Но ако това се случи, имат готовност да реагират. За новините на Нова, Наталия Герджикова. И към другото по-важно от деня, за момента не са отчетени замърсявания по българското крайбрежие на Черно море, успокояват от Института по океанология към Българската академия на науките. След взрива на язовира Нова Каховка в Украйна, наблюдението не е спирало, но за сега замърсяванията са само в Одеския залив. Очакванията са да няма проблеми по нашето крайбрежие. На този етап няма абсолютно никаква заплаха за българския бряг на Черно море. Несъмнено това е една екологична катастрофа, която за момента остава локално в Одейски залив. И до този момент няма абсолютно никакви регистрирани данни за нещо притеснително в черноморските ни води. По-скоро в някакъв момент може би ще има наблюдение на такива плаващи битови отпадъци, тъй като те няма как да бъдат разнесени и може би в някакъв момент ние ще станем свидетели на някакви такива изхвърлени отпадъци по брега или носени по течението на водата, но не считам, че те ще представляват някакъв по-голям проблем. Гърция разследва 6 смъртни случая на деца с стрептококова инфекция от началото на тази година. Според лекари, до смърт се стига в изключително редки случаи, когато по неясни за сега причини се стигат до септични състояния. Място за притеснение у нас обаче няма. Бумът на подобни инфекции е бил през пролетта. Стрептококовите инфекции са добре познати и често срещани. В много редки случаи обаче водят до фатални последици, казва доцентът Анас Мангаров. Ами това, което се случва в Гърция, са сепсиси, които са причинени от стрептококи група А. И понякога по причини, които не са много ясни, тези микроби подивяват и причиняват септични състояния, при които човек може да загине в рамките на 1-2 дни. Според доцент Мангаров, причината микробите да водят до по-сериозни осложнения е проста. Една от причините за това необичайно поведение на тези стрептококи група, това е безконтролното използване на антибиотици.
Педиатрите казват, че подобни инфекции има у нас през пролетта. Една от тях е скарлатината. Осложнения, за щастие, ние не сме наблюдавали. За момента не се наблюдават толкова много случаи в България, да не кажа, че почти вече не ги доказваме. Повишена температура в повечето случаи, това наблюдавахме ние пролетта. За червено гърло, понякога имаше случаи само с болки в гърлото, без повишена температура. На този етап гръцките здравни власти препоръчват родителите да ограничават контактите на децата си при първи симптоми. Притеснения за българите, избрали да почиват в Гърция, обаче няма. Никаква бактерия не ме притеснява. Притесняват бактериите по нашето Черноморие, които те първа ще идват. Вчера чухме за това нещо, но не съм прочела внимателно за какво. Тя е стафилококова. Просто това е все едно някой да се удави в Гърция и никой да не ходи в Гърция, защото може да се удави. Ние така или иначе живеем с тези микроби. За новините на Нова, Михайла Карабельова. От света опашки от камиони на границата, взаимни обвинения и ново напрежение. Такава е ситуацията между Сърбия и Косово след поредния епизод на враждебност. Косово затвори границата за всички стоки, идващи от Сърбия. Поводът беше арестът на трима косовски полицаи от сръбски командоси. Прищина нарече задържането отвличане. Сърбия твърди, че тримата са пресекли границата. Тук имаме снимка на мястото, на което тримата служители са били отвлечени. В северна посока е на 1 км от границата, в западна посока е на 300 метра, от изток е на 670 метра. Отвличането е станало дълбоко в косовска територия. Няма отвличане, казват сърбите. Тримата били въоръжени и навлезли през границата от косовска територия. Действията на сръбските власти били законни. Припадници Министерство на вътрешни послова. Служители на Министерството на вътрешните работи, дълбоко навътре в територията на Сърбия, откри и арестува трима членове на така наречената косовска полиция. И тримата арестувани са били в пълно бойно снаряжение, въоръжени с 3 автомата, боеприпаси, GPS устройства, карти и друга екипировка. След задържането Косово спря камионите, идващи от Сърбия. На границата се пропускаха само леки коли, при това не всички. Образува се дълга опашка от превозвачи, които едва ли имат нещо общо със случая. Трябва да седнем и да говорим човешки за някакъв компромис. Не може едните все да печелят, а другите все да губят. Всеки трябва да има правото да живее и работи. Глупо е да ни спират да влезем в Косово. Ако нашите въведат същото, какво правим? Ареста на тримата полицаи дойде след арест на сърбин, който предизвика недоволство. Около 2000 сърби, живеещи в Косово, излязоха на протест, след като косовската полиция задържа треньор по кикбокс. Той е заподозрян, че е организирал безредиците в косовска Митровица в края на май. В сблъсъци заради назначения в местната власт пострадаха 52 сърби и около 30 миротворци от КФОР. На потъналото корабче с мигранти е имало около 100 деца. Това казват част от спасените след една от най-големите подобни трагедии в Европа. Голямата издирвателна операция се провежда в момента на около 80 км югозападно от Пелопонес. Не е ясно колко хора е имало на борда. Някои казват поне 400 души, но може да са били до 750. Спасени са 104-ма, като опасенията са, че всички останали са загинали. Гърция обяви 3-дневен траур, но според правозащитни организации трагедията е можело да бъде предотвратена. Гръцката брегова охрана се свързала с корабчето, но след като разбрали, че се опитват да стигнат Италия, не се намесили. Малко по-късно двигателя спрял и корабчето се преобърнало. Спасените още са в шок. Опитват се да ни кажат някакви подробности за роднини или приятели, които са били с тях на корабчето и сега не могат да ги намерят. Опитват се също да говорят с семействата си в родните страни, но това се получава много трудно. Почти никой от тях не говори английски и това също създава проблем в общуването. Дори да оставим на страна емоционалния аспект на изживения шок. Сега следват спортните новини и прогнозата за времето. Приятна вечер!